Айде да видим, ние от ЦСКА-то години наред, като говорихме за било то така някакво тенденциозно съдийство, било то за нещо друго и други така гледаха сира. Кога не сме говорили за съдийство? На всеки мач на Левски и Лудогорец излизаш с тази опорка. Ники, извинявай, ние поне с него... На тия специално мачовете с Лудогорец от 3 години те нас ни режат главите тотално. На всеки мач излизаш с тая опорка. Година. След като удар аз ще кажа днеска, аз днес ще кажа онова, което казах след финала за суперкупата между Левски и Лудогорец. Преди 2 години, когато Левски загубиш, Дуспи и съдия беше Георги Кабако. Същото съм го говорил и бутонките, ще го кажа и сега. И ти па викаш, вие, кажи става, че шпалир сме правили, не знам какво, ти или минтири. Шпалир... Левски беше на ура преди една година, когато... Лудогорец пуска декларация, в която говори за взаимно уважение. Това няма нищо. Въпрос... Не, чакай сега. Другия въпрос е, че феновете изпънаха един това плакат, с... който няма да цитирам. Това няма нищо. Взаимното уважение не е лошо, то дори е хубаво. Разбира се, едното с другото няма нищо общо. Коментирах тема, защо отпуснали повече билети за Левски. Защо не отпуснаха за мача с ЦСКА София повече билети? Защото нямаше публика на гостите, нали? За това, добре, да. момент. Вие щяхте ли да поискате при такъв наплив? Хипотеза, не. Сега не знам. И сега не знаеш ли защо е така? Просто отношенията между бившото ръководство на ЦСКА София... Аз му го казах ония ден. Визирам Гриша Ганчев и Домощиев, те бяха отвратителни. Оня, не мога, казах всичко, беше това заради... това е съвсем нормално да има такава война. И то не значи, че вие сте били повече ощетявани от Левски, примерно, в тия мачове. Заради отношенията на Домощиев и Гриша Ганчев... От... пред очите ми, пред беше... очите ми на Герера, война... Текпетей удари с юмрук, Билал Бари, директно тук в Слънчевия Сплит. Да. Няма ВАР, няма съдия. Левски пищя миналата година по същото време, май миналата беше, че ми се слива от един друг такъдърник Георги Гинчев, който дойде и ни отреза главите точно, на Герена, срещу Лудогорец. Ама, направо безкрупул. И за разлика от Кабако, който режеше с тъп нож, оня се фърли като Матросов, стана зарези, от те го издигнаха, по-стана международен съдия, разбира се. Сега като казва че... Кабако, иска да си посипа... Да думата посипа... За пресния матч, да не се връщаме много, макар че вие. Добре се връщате към минали мачове, защото така някои останаха с впечатление, че отношението сега към Кабаков е по-скоро, да, ще цитирам един колега, за цялостно творчество. И може би е преял някаква чаша така. Защото мое мнение отстрани, не лескарска призма, е, че от Левски малко пропагандно пресолиха манджата. Но ги разбирам, че го направиха. Както се казва, така се прави. В началото на първенството използваш такъв матч, дигаш гюрлунтия, гледах внимателно репортажа на Левски 7-8 минути. Да, те така подбрани, изрязани. Всяко нещо е някакъв тип грешка, но е. Не е матч, който съдята да отреже главата на един от двата отбора. Не, ви Боя сега, не. Ники, тук не става дума за точно директно за отрязане. Защото имало далеч по глупа, може би тия, имаше... които Мислав ги цитира. Ама това е майсторлъка на Кабаков. Е, сега тук искам да си аз преди малко тръгах да го казвам. Посипвам си главата с пепел, защото аз винаги съм защитал Кабаков. И вие го знаете това нещо. Защото според мен, така от тия... всичките юнаци там деца, той е така ми прилича на най-добрия съдия. Миналата година, точно на този матч за Суперкупата, или по-миналата беше, той извади 16 жълти картона. Сяпа вчера, па няма картон. Един нахалник на Реси, който непрекъсто ходеше да го бута и да говори с него, и той му се обяснява, разбираш ли, обяснява, той не получи картон, в крайна сметка. Сякаш искаше да обяснява на футболиста на Лудогорец, а е спокойно, момчета, ще дойде момент. Поне ще го казах преди 2 години, само допълвам, същото поведение беше на Вердон, но не е финал за Суперкупата. Вердон тогава не спря да ходи след Кабаков и да дубни и си завърши мирно и читаво матча. Аз добавям, ти каза цялостно творчество, реплика на наш колега. Може би, да. Аз добавям, не е реакция на сините фенове, даже не казвам на клуба, на сините фенове. Реакцията не е за цялостно творчество, а за натрупване. Да. И то не само от Кабаков. Това е за натрупване от съдийски грешки на мачовете с Лудогорец. От това е... Лескарите отдавна не са се оплаквали от съдия. Не си мислих, ето ще го кажа, за да не забра. Колко пъти? Два пъти ли ЦСКА Билевски края на миналия сезон? Два пъти ли беше с рамките на месец? Да си чул некъде тук да говорим да за съдии. Да си чул. Махам клуба дори. Феновете да се оплакали от съдия. Феновет си признаха Левски град слабо, даже виха оставка на един матч, издивяха срещу своите грешки и така. Даже съм забравил кой е бил съдия на тия мачове.
Реакцията не е защото Левски е паднал, а да обвиним съдията. Хората не са идиоти. Хората, трибуните не може ги излъжи, всичко може. На терена се вижда всичко, трибуните най-добре виждат какво се случва на терена през годините. Това е реакция от натрупване. Конкретно е гледал само този матч, си каже... Конкретно, ако си гледал този матч, ако не го е гледал, ще каже... Ако достатъчно разбираш от футбол на този матч, ще видиш, че Кабаков е станал добър съдия. България, добрия съдия, знае как да бутне везните към един отбор, когато матч е равностоен. Понеже не успя да се опита по бруталния начин. И накрая, като видя, че не му връзва, се издаде, тръгвайки да дава една от най-смешните дуски, които щехме да видим. Той си я даде. Спаси го страничия с засадата, защото трябваше Вара да се изприща и да вика какво да го правя Кабака са на тази дуспа, да го викам или не. Там се издаде окончателно. Дори да махнем това... С какъв ентузиазъм тръгна към бялата точка? Кабаков си свиреше всичко за Лудогорец и почти нищо за Левски в много дълго време. И хората, които ги виждаме на тази видеостена срещу мене на сектора, му ръкопляскаха в един момент, че даде фаул за Левски. Тия хора не мога да ги излъжиш. Затова говорим. Кабаков го направи майсторски. Не като оня Георги Гинч, който дойде и ти реже глава. Той не се сътъра. Да. Той го направи мазно, намазвате и те намазвате шината и те пуска надолу по парзалката. Когато матчът е равностоен, ще поговорим и футболни неща след малко. Тръгнахме за тази тема. Защото Левски си направи много грешки и Кабаков съвсем не е главният виновник Левски да загуби. Но хората издивяват, когато за пореден път виждат това нещо. Защото се чакаше ново ръководство на футболния съюз, колко е ново, слагам пет кавички според мен, за да се махне този модел. Един и същи отбор да бъде толериран продължение на 15 години. Едно от основните искания бяха това, да има фейерплей и равнопоставеност на отборите през съдийството. Нито има се смяна съдийската комисия, нито нищо. Боре, дай част на разпликав. Не, Ники, понеже каза от тебе, нали, че ако човек така гледа, ще кажа, какво толкова. Значи имаше толкова фрапиращи неща, които не се свиреха нито от Кабаков, нито от помощниците. Ние тук мисля, че сме извадили едно две положение. То няма смисъл повече. То какво да ги вади всичките? Например, много умно бяха постъпили в Лудогорец, за което ги поздравявам, нали? Как да играят срещу Сангаре. Топката още е много далече от него, когато зад него отива някой или го хваща, или го рита. Вече като стигне при него, той е просто приключил. После ще говорим, нали, нашето мнение, дали Сангаре трябваше да почне. После ще обсъдим и футболните неща. Да ви призна ли на какво се вбесих най-много? На една ситуация, не я поисках да я видим днеска, когато той получи топката, тръгна на спринт и един с зверски спринт го застигне, е така с две ръце и го свали пред помощник съдията на 2 метра. Показва помощник съдията. То се вижда съдията на 2 метра, да. И той си трае. И Кабаков, разбира се, що па да дава фал. Разбери, Ники, че за какво протестираме? Когато два отбора... Аз отдавна съм разбрал. Не би искал друго да ти кажа. Когато два отбора... Той на един от последните матчове, май пак Кабаков беше на ЦСКА, даде един червен картон, после стара за смея го отмениха, даде жълт. Ма не мога да се сета точно ситуацията. Когато два отбора са равностойни, а този път Левски наистина го докара да е равностоен на Лудогорец, малко трябва, и добрия съдя това го знае, малко трябва да наклониш везните, за да промениш владението на топката, постройката на играт. Отношението ако към Сангаре... Да когато трябва. Аз го казах в едно от видеята преди 10 дена. Ще разберем съдиите какво правят след си, като гледаме какво свират с Сангаре. Защото също беше с Уелтън. Да. Години. Дълго време играта на Левски минаваше през Уелтън и като го зачатках от първата минута, като виж, че на третия фаул на десния бек на Хикс няма картон, значи съдята е ясен. А тук се въртеха с Сангаре. И също стана с Сангаре тук. Дърпане, бутане, той пада, фърля си маската, няма. Играй. Жълт картон на Охене, влиза и Кена на първия фаул на първата минута жълт картон. През цялото това време двама-трима от отгоре справят какво си искат и тича сред съдят. Нареже този момент беше за 6 картона, да. Той не получи никой. Наглед, да, това са дреболии. Няма отменен гол, няма вкаран гол за сада, няма червен картон, няма нищо. Но това е достатъчно, за да издивеят хората, защото години наред виждат едно и също. Какво искаш още да ти обясняваме? Защото излезе, че от всичко, което се говори напоследък, значи излезе, че лескарите не разбират от футбол и така се жалват, а не виждат за какво става дума. И аз съм, между другото, напълно за протеста и за това, което с изключение в интерес на истината на не трябваше да изпускат този епитет вчера в предварителната декларация. Според мен беше, не бива да влизат в такова русло.
Това... Някой но... трябва да замести, както ти казах, да, предишното. Е, може би. Не, не става съм да против това. Иначе, иначе за другото съм абсолютно сигурен, че трябва. Между другото, той Томислав и аз, ние още след втората победа почнахме да говорим кога ще започне клането. Аз ще извада във видео, го казвам, да, ще се разбере. Още так... тогава, тук, ако вземем да бием още един-два мача, че ще започне клането и то поне дойде точно мача с Лудогорец, да тук тръгне. Тактиката е най-съща. И затова си мисля друго. То, трябва по някакъв начин да се реагира. Сега... Добре, не искат Кабаков, ама те ще им пратят друг на пук, дето има една приказка, нали, който пак ще, ги, ще им удреже главите. Въпросът е, че Левски има в ръководството си две от, най, от най-силните, най-влиятелни футболни фигури в България в момента. Трябва, трябва нещо да направят. И Наско, и Борето, просто трябва нещо да се реагира срещу българския футболен... Не срещу, с българския футболен съюз. Сега да ме прощава господин Бробалан, нали? Той си взима заплатата, много му пука на него какво, какво правят съдиите. Днес отговора на съдийската комисия беше общо, защото Левски е си гледа работа, така, да, аз така го разбрах. Не, точно така бе. Не, не. Даже, даже по-грубия вариант. Имаше да така, работа. Да, по телевизията сме. Бих казал какво да прави Левски. Това беше отговора. Нямаше намек, че признава, не, че имало някакви грешки. Много тънко обидни за обидната дума, която са използвали лескарите декларацията. О, да. Отговора беше този. Нямаше, да бе, и ние може би грешиме, ще видим. Беше, а бе, я, довиждане. Това вбесява хората. Разберете, това вбесява хората. Това ги вбесяваше в модела Михайло толкова години наред. Това, усещането, че не е равнопоставена играта в първенството. И, и отново е в една посока. Айде да видим колко мача на Лудогорец се оплакал от съдиите последните години. В дербитата с Левски и ЦСКА. Колко мача. Те се оплакали колко Лудогорец. И как се оплачат? Е, извинявам. Не, сигурно се оплакали 2-3 пъти. През годините имало не знае кой картон нещо. Но има енциклопедични гафове на съдиите в другата посока. Срещу сини и червени. И понеже раздели и владеи червените гледат сира на сините, по-сините гледат сира на червените, нещата си върват и тези отгоре управляват идеално процеса. Аз съжалявам, че ще го кажа, но не виждам абсолютно никаква промяна в отношението на футболния съюз към съдийството и за каквото и да става дума. Да не... След малко ще говорим за лицензирането на стадиони и така нататък. Абсолютно никаква промяна не виждам, както си очакваш. Не бе, аз сега очаквам, знаеш какво? Тук може би в следващите дни ще дойде господин Борбалан, ще събере там и ще каже, ето за тези две грешки тук, деца, на някакви мачове, нали, общо. Да. Между другото, много хубаво Детелин Байлцалиев го слушах, сега няма да го коментирам точно какво е говорил. Той каза много интересни неща за съдийството и на който, който има възможност да го изгледа това нещо в един от подкастите. Но истината е, че за съдийството абсолютно нищо не се прави, не се променя и то продължава да потъва, ако щеш и на международна сцена, защото ние скоро съдия на първенство голямо няма да видим. Кой беше? Тони Генов ли беше последен, дето свири? Кабака не свири ли некъде на нещо такова? Аз говоря на европейско, на, на голямо първенство, бе. Не го ли пропутаха на някакво европейско, всичко ми се стига, някакви шампионски, ядоса Юрген Клоп последно и оттам нека да приключи. Лиги, то оттам приключи. Там приключи, естествено, да, защото Юрген Клоп се фара за главата, това беше бенефиса му. А иначе целият зор е да слугуваме, за да ни бутат в Европа. Ма ние в Европа вече им дреме който е бутал. Еми, извинявам си, ми това е целият зор. Не бе, те даже в Европа нас не ми броят изобщо. Аз след като той ники ми се подиграва. Но след като за това формално нарушение на правилата, което не е, не е нормално да има такова нещо, УЕФА не реагира изобщо. Говоря пак за Хамрун си говоря аз. Защото не мога да биеш център, нали, да имаш съотборник на 15 метра вътре в половината на съперника, да му подлежи, той вкара гола. Който вкарва гола, да. Разбираш ли, за това става дума. И то този е любимеца ми, Иштван Ковач. Ама не, Ники, така е. Така е, така. Разбираш ли, аз не искам, не искам okay, да кажа, защото е с Левски, защото е па срещу Хамрун. Въпросът е, че това беше очевидно. Това човек, който не познава правилника, ще каже, чакай, тия тръгват от центъра, он е какво прави там? Беше ясно, Генчев каза, че играща на Лудогорец са достатъчно добри, скъпо платени и така нататък, за да не играят два слаби матча. Каза го преди двобоя и очакваше това, което се случи. Лудогорец да играе силно, да забрави за 7-те гол от Карабах. Но беше ясно и друго, че дълбоката държава трудно ще допусне Лудогорец да влезе в още по-голяма дупка след 7-те гол от Лудогорец, западне от Левски и се взеха всички мерки това да не се случва. И кой каквото иска да ми говори, ама не е така, ама дайте го доказва. Мога да кажа хиляда неща, но не мога ги докажа. И не съм фен да го напиша във Фейсбук. Ако го кажа, тук носиме съдебна отговорност. Но казваме нещата такива, каквито са. Не може, аз прекарам дните си в клиника по рехабилитация от 10 дена, не мога да влеза днес и всички да говорят за това.
И кой, кой им го е казал на те? Викаш пропаганда. Каква пропаганда? Но нормални момчета, които ме посрещат рехабилитатори, други болни, които с мене се раздвижват след операция. И се говореше само за това. Е, кой ги... Тези хора виждат. Те не са идиоти. Те не са идиоти. Дайте да видим две, все аре, пак унагледяващи. Спортно-технически. А, ще видим ли ситуациите? Да, сега е момента да ги видим. Божидар да ги пусне, ако има готовност да видим. Едното, точно борето звън, аз ще да му кажа днеска на Божидар да извадиме това, защото беше ли сега възмутително. През страничия стадия, виждаш го как гледа и не реагира, наистина е възмутително това нещо. Ей го там страничия, виждате това, фал срещу Сангаре. Даже до байрака на страничия Сангаре, че удари флага. Гледай го, къде дигат двете ръце и какво го прави, гледай. Изключително чист фал. Да. Съдията е точно на 3 метра. Съдията точно там и ги гледа. Той се вижда, после камерата се отваря, а още един кадър и се вижда как той ги гледа. Той кабака го вижда, бе. Кабака дори го махаме тук. Не, гледай. Защото че видите след малко какво забелязах при дуспата, къде е Кабаков. И съм помолил да види. Ето го страничия, гледа. Това е фал срещу Сангаре. Ако някой мисли, че няма фал, да каже. Его, тук с коляно в коляно. Ма той имаше и още една такава, ама се забрех. Ето, такива, са, време, такива са много. И да. Когато в обратната посока ги свири с замах, хората се вълдяват просто. Да, не е отменил гол. Не е дал червен картон и дуспа. Но когато такива, са, дуспа, когато такива са 50 нарушения, накрая, да, бе, те наистина, те кажете ми, че не влияят на резултата в равностоен матч. Верно, че има там два тъча, нещо и такова, което излишно. Обаче те има поне 7-8 метки. Има едно дясно пред наказателното. Да. Поне Скалевски го извадиха. Пада Сангаре на метър от линията. Няма фаул. Също не е за Лудогорец. Левски владее топката, той спира играта и дава спорна топка на Лудогорец. А, извинявам се. Да, я връща назад за полето, пред полето на Левски. Добре, това го видях. Ник, имаш ли да кажеш нещо тук? Его, страничи е там, гледа. И какво да кажеш? Той... Хубаво гледа, вижда и отсъжда, че няма нищо. И да видим, вижте сега, това е дуспата. Какво забелязах вчера, когато гледах вкъщи още веднъж тази ситуация, за да съм сигурен. Искам, уважаеми зрители и уважаеми колеги, да ми кажете една загадка. Къде е главният съдия в тази ситуация? Който види къде е главният съдия, да напише, значи, или да се обади. Е, веднага ще ти кажа на повече от 30 метра. Къде е главният съдия, хора? Ето, 16 метри и половина наказателно. Сметите колко метра. Толкова нататък. Това след малко ще метра. Го видите вляво на нашата видеостана, е там до лентичките ни с светлинки. Няма го Кабаков тук. И той обаче, от това разстояние с спринт дава дуспа. Е, как видя, че има дуспа? Как можеш да видиш от 30 метра? Може ли, уважаваш себе си, съдя да не е тук до топката в тази ситуация? Но тук той дава дуспа. Ясно, в матч, който даваш тази дуспа, ти решаваш матча. Ти трябва да си 1000% сигурен, че това спаси, е дуспа. Го спаси от невиждан резил, между другото. За да дадеш тази дуспа в тази минута, ти трябва да си 1000% сигурен, че е дуспа. А за 1000% сигурен, трябва да си там некъде между жълтите поне на дъгата. Тебе те няма. За мен всичко това говори за тенденция. Тенденция, разбира се. И кой каквото иска да ти не говори, може можах, спорим. Понеже гледах матча без звук, нямаше как. Аз не можах да повярвам, че той е дал дуспа. Ето. И като не можах да повярвам, и отделно гледаме тук. Да, се зарадвах на Пацо, че толкова добре. Отделно гледаме ситуацията. Да? Пацо Андреев играе с топката. Е, това е очевидно това. Сблъскват се с Нареси Шиштов футбол. Не Нареси, кой е това? Бъркам ги, да, кажете. Ма то даже ако говорим за контакт, той върхлите върху вратара. На всичкото отгоре, тук по-ма съмнение дали Зелена не играе с ръка. А, да. Това е аз друго. Често казвам, първо си помислих, ето го тук, че той пипа топката с ръка. Пацо избива, сблъскват се и Кабака тича от 30 метра без да е видял да нищо, дуспа. Да даде дуспа. Не, аз ще бъда много опитан. Дай сега Борбалан да излезе тук. Ето. С това и да обясни тая ситуация. Какво е подвело съдията и защо е бил там? Значи, първо, детски съдия на детски матч, при такава ситуация, при която в реално време се видя, че по-скоро има засада, инстинкта на всеки нормален футболист и съдия е да погледне флага на страничия преди да реши каквото иде. Гол майстора поглежда към страничия дали има засада. Не, при него радостният импулс от това, че може да свири дуспа. Кабака от желание да свири дуспа и забрави да погледне помощника си. Това го... Първо е на 30 метра. Второ не поглежда помощника да види, че има засада и трябва да дава дуспа. А, извиняйте. От 30 метра даваш дуспа, е тая. Да, бе, ето. Топа с смешна работа. Е, предишния кадър тук на видеостената беше супер на снимка. Как, видя го, да. Как Пацо Андреев, ето, гледай, Пацо Андреев, къде, как хваща топка.
Е, стига, извиняй. Това е дуспа според Кабака, който свири от Пловдив, от Алеша, от Тепето. Оттам го вижда и тича през Стара планина. А, стига. Е, затова си ядосваме, Ники. После викате пропаганда. Е, кое е пропаганда? Това случва 50 пъти за 15 години. А, стига. За всеки масло догоре с ние говорим тия неща. И те накрая издигате и вика, тая гледай си работа. Не, той Ники го знае, защото и при тях и тебе. Не, защото ми вика пропаганда и ние им правим шпалири. И при тях, а вече, както казвате ви, от 2-3 години е и спрямо Левски. Ами, повече. От дълги години, тъй като тук вложихте повод, за което би могло да се случва, няколко добри мача на Левски. Но нека да припомня, че от 13-те титли на е третото. Лудогорец, в 10 от тях ЦСКА беше единствения реален конкурент. Но от тия 10, поне в 6, Левски са поне до средата. Ние били в някаква трета борба, ситуация там. Заредена. В интерес се сетих днес, че Гриша Ганче беше вадил и ни видеа от ЦСКА и Лудогорец. И имаше ни сещи за едно подобна ситуация. ЦСКА поиска дуспа, абсолютно същата ситуация. Може и аз да греша. Така спомен извадих. Те толкова много... Не, той това е на матча им, когато паднаха 2-1 миналата година в наказателното. Да, мисля, че подобно... Не погледни какво е. Подобно. Какво е това, сега, Ники, ти кажи? Ясно е, че ние до такава степен сме претръпнали като футболни фенове, че всеки си казва, бе, кой ще е тая дуспа, бе, здраве, да е, дори няма повдигаме на въпрос. И аз 90-та минута не му ли е щупил кратуната на Лес, кой е дуспа няма. Но айде да го погледнем чисто ситуацията. Махаме единия от Левски, другия от Лудогорец. Най-парадоксалното е, поне според мен, че аз поисках, не знам това дали сме го монтирали, отменение гол на Локо София, който падна 87-та минута и беше отменен, защото видяха бутане в наказателното поле. Такива теории, ма той имало разлика, ако нападател бутне защитник и ако защитник бутне нападател, не е така. Кой пак класа това? Отвори да четеш. И каква разлика има? Разликата било, че примерно по друг начин се гледал или нарушенията на нападател. Това какво е? И то отмениха им на локото гол за едно такова побутване. Ако това е центъра на терена, висока топка, изрита на камара, скоро, ще даде ли фал? Ще го даде. Ще даде, естествено. Е, за това говорим. Изблъскване с две ръце в гърба. Ще даде фал. Обаче тук, дуспаче, значи оная дава, ето пацо Андрея първи избива от 30 метра, тича си и чупи краката. Само и само от после да го пратят пара някоя шампионска лига. Да слугува на силите на деня. Ще го пратят, ама вече по... за жени може. За тая другото, което е най-интересно, че дори не изчака вара. Абе от кумова страма се пипни за ухото. Дръж е така 5 секунди. Даже му кажи на кой беше на вар. Драганов, то умре от страх, шопа. Кабака се води най-добрия. Да му... Трябва да му коригира в 90-ти. Представиш го, вара, кой е станал? Леле, майко отиска дуспа, Кабака главен 90-та минута. Значи от кумова страна се фани за ухото. Напри си говорите нещо. И му кажи Драганов, прави се, че си говориме нещо. Прави се, чуш, гледаме нещо, не се притесняй, няма да дадеме дуспата. Това е като едно време, като легнаха на международен матч футболиста и вика, докторе, симулирам, не се притесняй, бай ми времето, докторе, за да не вземе доктора да му направи някоя инжекция, бие на терен. Вика, докторе, пунтирам, няма страшно. И тук ме кажи му, Драго, спокойно, няма да дадеме, прави се, че гледаме нещо. Ми той не, драго, те дори той това драго се беше изприщил, явно е... Те за назидание ти казват, бе, гледайте си работа, бе, няма дуспа. Но ная даваме. От 30 метра. Ай, стих. Кажи ми, че е пропаганда. После това отговорим. Не. Моята идея е, че... Не, в смисъл, аз не от... Виж сега. Аз не отричам, че се помага на Лудогорец. Особено в подобен тип важни матчове, крайъгълни и така нататък. Макар, че е рано. Но имам предвид, че може би сините в някаква степен бяха в по-еуфорична позиция, предвид добрия старт, очакванията, след резила на Лудогорец и си казаха, сега тук биеме, край вече. Ставаме... Извинявай, всеки си го каже и вие. Може би, просто така беше предпоставката. Хипотетично, няма как да знаем, но хипотетично, ако Левски бе започнал така криво, ляво с две победи, един хикс, една загуба в по-минорно настроение, може би нямаше да подеме цялата тази кампания. Нормално да е. Нормално, сега просто се използва... Да тръгнеш, да биеш, да печелиш наред. Да. Сега, не знам. Не, този матч все пак е в рана. Да го оставим вече Кабаков на страни. Да, видяхме ги. И на мене ми писна, сега да поговорим малко от спортно-техническа точка. Имате 10 минути за спорт-техническа. Добре, ето веднага ще ти кажа, аз няма да бъда много дългословен. По-строг от явно. Многословен, така ли?
Да, Левски... Ти си железен, аз те уважавам за това. С един точен удар. Така. Горе Левски, си... чакай сега, аз друго щях да кажа. Да, бе, точно. Еми, удар. Да, бе, почва. Добре, ето веднага, веднага първоначално в едно изречение. Значи, Левски заслужаваше да свърши мача наравно, но не е незаслужено, че Лудогорец би. Защото Лудогорец имаха малко повече положения, имаха повече удари. Верно, късмет, рикошет и ние сме били с рикошети. Така че това никой не може да се сърди на тая работа и не се сърди. Аз лично съм доволен много от играта на Левски, казвам го това. Поне в 75 минути от игровото време. Много ми хареса начина, по който играеха пресата, блока, високо в средата. Всички умираха от желание да играят. За мен това е важното. Най-важното е това. Не им се получи много добре. На някои отделни единици, може би, не им беше това деня. Ще се спрем, разбира се, и директно ще кажа даже за какво става дума. Джемили беше фигурант. Ел Джемили беше фигурант в матча. Марин много се стара. Много се стара, особено първото по време. Истината е, че този път смените не сработиха, както в другите мачове. Може би, защото в другите влизаше Сангаре. И това е, Томето знае, това е най-голямата дискусия са между лескарите. Трябвало ли да почнат двамата с Алекс? А, чакай да кажа. Чух си видеото на ден. И казах Атанас Колев вместо Алекс Колев. Значи на Алекс му обещавах да вкара два гола на ЦСКА. Ще му купа риза. И един да вкара. Та... Ох, закашлях си. Тръгвате в това първенство. Ма смело, как да трябва? Не, бе, така е, бе. Това не е най-странно. Миналия път каза, че ще ми изрежеш реакцията, че съм казал... не, или какво беше, ти си казал смело победа. Ще изрежа, ако... Аз единствено от всички давах прогноза победа за Лудогорец, аз така по-рутинно, ако щеш. Ако Алдаир беше вкарал гола преди това, ще ти го изрежа днес. Ако Тобиас Хайнц беше вкарал дуспата и след това сам срещу вратаря на 5 метра... Извиняй, това... Ма извинявай, но това мисля, че аз го казах. Да, бе, така е. Кой те пита за това? Че... Ние сме с капаци. Смел тръгвата, борото, са два гола. Ма как да стана, ако не е смел? Абе, шегувам се, бе, Ники. Не, бе, шегувам. Прави си, еми ти сега ти типа се оплаш. Та, година мачовете как завършиха? Ти... Най-умрелият ЦСКА на света. Е, добре, какво да кажем са? Ай, като падне Левски от Лудогорец и от Сезе. Най-умрелият с Нестор там и с това е и тупа. Да, бе, факт. Давай. Затова ти казах преди малко. То няма нищо общо, аз го казах. Казах, просто се пошегувах, че го сбърках името без да искам оня ден. И понеже, нали, като преименуваш някой, трябва да го купиш риза и казах, го вкара два гола. Сега, па мой да не вкара. Може и на Хебър да ги вкара. Па мой вкара три. Може на Хебър. Може един хет-трик да го пъне. Случвало се. Не, не. Историята е... Това сега, ме, дайте да говорим сериозно. И по 4 гола се вкарваме. Да говорим сериозно сега. Да говорим сериозно. Какви 4 гола? В дербито футболисти с по 4 гола е имало. И ми от Левски има 3 на такива. Еми, окей, да. Така е. Добре. Не ти да помня, ако не знаеш. Не, бе, така бе, имало и от двете страни. Мога ти ги кажа, да, и да. От двете дема, от Левски са 3. Нали? Ето, сега като тръгваме в този еминент, ти ме вкара в тая релс. Така, продължавам за това, за играта на Левски. Да, това са големите спорове, дали Сангаре трябваше да тръгне титуляр или да, както в другите мачове. Лудогорец, между другото, Захари Сираков беше усетил как трябва да се играе срещу Сангаре. Още много преди топката да стигне до него. Един, втори. Да, и много майстори се въртеха кой да горит. За да няма картони, да. За да няма картони. Е, той пък е тръгнал да ги дава. Той пък като беше тръгнал той да ги дава. Той пък се засилил да ги дава картоните. Така да че не им беше ден на някои футболисти. Сега мене, както обикновено, фадига, който винаги ме е разочаровал, с изключение на 2-3 мача, в които даже си признах, нали, че може би има тук треньорска намеса. Нищо. Просто влизането. Та точно смените, между другото, тонуса на Левски падна и тогава се видя, че последните 15 минути поиздъхнаха. Точно така е, за съжаление. Нали така беше? Това аз така го видях. В момента, който... Смените издъниха и вместо Левски да е по-свежия отбор на края, тези играха играли половината продължение, а другите беха резерви с Карабаха, ама се очакваше Левски да е по-свежия отбор. А не беше така. Те не бяха дори, не съм сигурен, не бяха по-свежи, просто загубиха играта. Лудогорец играеш. Да, бе, те просто не играеха. Последните 15, чак се след 1-0 имаха 5-6 минути, между другото допълнително време го даде 5 минути, в 2 от тях и от Левски си обуваше обувката, защото мабека са були. Е, това е фал, между другото. Да. И той даде 3 секунди продължение, ама ай, нали го оставихме кабак. Този дето си обуваше обувката, той между другото, според мен, за мен до момента от новите трансфери е най... Икена. Дискусионен. Да, най-дискусионен. Даже малко се притесних, има нещо в него. Това взимане, обръщане и връщане назад на топката. Най-не в час изглежда. Аз само добавям, че на мен ми хареса, че Левски се опълчи на Лудогорец. Абсолютно, зверски. Още видях едно видео,
някои от фенските платформи в YouTube как излизат на терена. Те излизат с тичане, един за друг, колона по един, с спринт отиват, поздравяват феновете и започват разгравката. Така започва изявата. Те показаха, са надъхани, вярват си, което е най-важно, и излезаха ядосани от мача. И се видя, че има за какво си вярват. Което е хубаво, видя, че има за какво си вярват. И мачът си беше нарисуван 0 на 0 или 1 на 0 за някой от двата отбора, на който му влезе положение. Този път късмета бе Сладогорец, защото малко преди това наистина Одир можеше вкара гол при пробива на Сангаре. И Алекс Колев можеше да знае, която... Алекс Колев една с левия крак можеше да застече. Лудогорец имаше едно или две повече положение, те не бяха по-чисти, в никакъв случай. Левски се опълчи, но аз си казвам честно, както казах и за съдията, очаквах повече от Левски в нападателен план. Малко по-голямо задържане на топката. Хубаво, че играха директно. Окей, Лудогорец трудно може да се надиграе с задържане на топката, но напред не ми харесаха. Напред не ми харесаха играта на... И то всичко дойде от това, че загубиха средата на терена и Джимми Ли и Марин. Марин много влезе битката. Много влезе. Не можем да му кажем копче и изгоря дори. Обаче в градивен план... Но нито... Джимми Ли беше просто фигурант. А Джимми Ли, аз на 400-та го видях, че играе. Той фигурант, просто не влизаше в кадъра. А той е човека, от който се очаква доброто подаване. Той е талантлив футболист, но е това. Той е от непостоянните футболисти. И нито едно добро подаване към хората напред. Нито едно. Да. Те трябваше да се връщат назад, да взимат топката. Сега, каквото си говорим... Няма да кажем, че Охене игра много силно. Не сме идиотите, които ще кажат, че Левски е загубил заради Кабаков. Кабаков си беше друго. Но че Левски не направи добрия си матч, е абсолютен факт, за съжаление. Просто не му се получиха нещата в немалко определени моменти. Имаха силни минути, в които не успяха да направят. Не ми хареса играта в последната третина. Не можаха да използват добре Сангаре. Аз също с приятели говорих преди матча, ме трябва ли Сангаре да е титуляр. И накрая някой каза, добре бе, ако па сте треньор, вие, ти си Генчев, какво ще направиш? Как да му кажеш това, че ще е резерва след фурора, който предизвика, колко мача го пускат резерва, 2-3 мача? И да, ма бързваше така. Е, добре, ма как ще му кажеш? Може би, Тон Бала по-щеше да изтощи бранителите. Така, като сме са приминало, свършено. Да, така излежда. Ама как да му кажеш на футболиста, бе ти се скъса, тук е гати фурора и аз пата оставам резерва, защото си по-силен като титуляр. Много е... Ако беше... му влезло некои от положенията, некои спринт или... беше да. На... Щеше герой да стане. Асистенция да беше. Го, ще текма, кай ме го супер. Така че... Не, момчето играе добре. Хубаво е, че има Тадия. Факта, че Фадига се включи. Зле Евертон, Бала така опита нещо. Фадига и Кена, Асен Митков бяха зле. Той Асен накрая много малко игра. Той... Бяха зле и за съжаление не можаха. Генчев явно оттам очакваше. Но в крайна сметка аз също мих, че Левски игра достойно срещу Лудогорец. Факта, че се води цялата тази полемика и битка. Само преди няколко месеца Левски падна 5 на 1 ли падна? Оха. Петица. Така че... Спомняме си го това. Аз не виждам нищо страшно Левски да показва самочувствие, да показва желание, да се озъбва, защото иначе... Но Томе, той никъде не е написано, че Левски трябва да си печели всичките мачове. Ясно, че те първа... Ще има такива мачове и ще губи, ще свършва на равно. Въпрос е... подкрепата да си остане на феновете и Генчев и отбора да си направят къде и какво. Този отбор те първа ще се учи на това, което си иска от него. Те първа. Нямаше игра по крилата. Другото искам да кажа... Ими нямаше отбор, нямаше Бала. Двата халбека не стигаха. Майкон беше много притеснен. Той в защита му трябваше да понеже съперника е силен, което си говорим, не ти позволява толкова много да излиза двата халбека напред. Това много остави крилата. Рик Джонатан и Кайл Видал от двата фланга. Крилата останаха празни и от това всичко се наклони към зле играта в нападение. Това кусаше на Левски. В защита бяха окей, сравнително окей. Нямаха, това път стабилно, нямаха никакви нямаха драматични грешки и така нататък. И Пламен много стабилен. Пламен, каквото имаше хвана, да аз на гола изтръпнах, че от начало, че сбърка лъгал, а после се видя, че е рикошет. Видя се веднага. Той първото, как... за миг си помисли да не сбърка лъгал, но няма вина, разбира се, за гола. Така че, факта, че сините си аплодираха накрая загубили отбор, сините фенове говоря, докато местните фенове просто чуха как Кабаков свири и тръгнаха и Лудогорец по традиция се обърна да аплодира. Фенове си видяш, феновете ги няма, защото те ще тръгват. Те бърза, защото е нормално, трафика е голям. Те, между другото, феновете на Левски аплодираха и след 5 на 1, ако си спомнеш, че се дигна една полемика, нали? Но тук беше заслужено, според мен. Защото Ники се пита, бе, вие бе, така си обичат хората отбора, бе, така си го обичат, бе. Ти, кой обичаш да ходиш на английски мачове, нали?
Е, виждаш как си обичат хората да, отбора. Там ти е на ниско разредните отбори. И на голямото разредно е така. Голямото ни си на голямото е също. След всяка загуба да пляскаш. На голямото е същото. Добре, добре. 30 не години. Не говоря за този мач конкретно. 30 години. Да, бе, да. Близкото минало тук. Чакай, 30 години Ливърпул, като не е ставал шампион. Анфилд как реагира, бе? Пееха ли всеки път? Пълен винаги, моля. Пеят ли всеки път песента на края на Анфилд? Какво ми кажи? Пееха ли? Как реагира? Празни ли беше стадиона? Стачкуваха, бойкотираха, освиркваха. Окей, добре, сега нека да изпадаме в крайност, защото и сините фенове са имали... Да, така, всички си, да. Не, българския менталитет. Привикваш, събличаш, долу фанелките. Да, за това им казваме сега, ето така се подкрепя. Ма, е, съвсем... Целият спектър е... Ма, то, ние сме българи всички. Да, начин, да бе, за това казвам, ето това е хубаво. Защото тия на Ливърпул не са го правили, те само подкрепят. За това казвам, ето това е хубаво. Да. Като събличат, казваме, не е хубаво, лошо е. Смеят ни се, ето, ти ни го припомняш 10 години по-късно. Това е, айде, каза и 40, то си 40. Ники, тук вече тръпне да говори за армейците. Каза и за тия хали червени, са какво става? Сега помня трудно, Явор го няма. Той ще обобщи нещата. Аз по принцип, винаги така с него сме, той е по-мек, по-толерантен. Така че малко сам ще си говоря, 10 минутки, но... Нямаш никакви грижи, оставаме те. Да, не, аз, ако помагате с някакви включвания, да кажа, че съм сигурен, че дори и вие не можете да си обясните защо. Ето аз, ЦСКА игра, аз задам тон за песен тогава. Втори мач на ЦСКА гледам и наистина не мога да си представя, че мога да играя толкова слабо. Ето, задавам ти тон. Странното е... Казвам го, остави от кой отбор съм, казвам като фен на футбол. Странното е, че голяма част от тези играчи, дори част, айде вече не чак толкова голяма, но част от тях преди година и малко бяха на една дуспа от титлата. Намалява бройката, тъй като всяка седмица се появяват нови и нови играчи. Нали? Почва лека по лека да се подменя състава, но миналата година голяма част от тези играчи имаха и сравнително добри изяви, някои от двобоите, преди пролетта, която беше шокираща. И същите тези играчи направиха един доста приличен мач, първия кръг срещу Лудогорец. Въпреки, че загубиха. Въпреки, че тук, аз вече го казах и по радото, и бутонките, мисля, че обърнах внимание на Томислав Стипич, твоя Даш, че той на пресконференцията преди мача каза, че че той ще Стомислав разсъщах да сте по-добре. Да кажа ли нещо? Да. Не, само ще го добавя да трябва. Вмъкни го. Къде е с това име в ЦСКА е тръгнал? Да. Как да успееш това ръце? Да проверим, да. Стига, ще го взема. Не, бе, така, така. Не върни много. Човека излежда много симпатичен. Прав си. Шега беше почерта. Каза в пресконференцията преди матча, там брои си дните. Явно си отбелязва всеки ден на календара, че в ЦСКА и се кръсти. Дена, вики, да, и се кръсти като затворник, дето чака да излезе, нали, от килията и вика, оле, мале, още един ден тук изкараха. Граф Монте Кристо. Да. И каза, че само един ден бил лош. Именно загубата във Варна. Еми, господин Стипич, не е така. Защото и в Разград отбора загуби и аз не искам да е доволен треньора от ден, в който отбора му е загубил, въпреки че е играл добър. Така че той трябва да свикне, че е в ЦСКА. Ама оставам с притеснението, че докато свикне, ще си откъсне последния лист от календара, в който е в ЦСКА. Защото явно нещо се случва... психологически ли е, не мога да повярвам наистина, че може тези футболисти, част от тях, примерно Християн Петров и Торицо Севол, български национали, аз не мога повярвам, че ти може да играеш по такъв начин. Славия с едни... Сега признавам, че не следа отблизо Славия, ама едва ли вие имате чак задълбочен поглед върху играта на Денислав Александров, на Николов... Владимир Николов ли, как се казва, Иван Минчев, на Фабиан, едно черно острие, направи ги луди с няколко пробива там. Едва ли чак толкова скромни, нормални. Галин Иванов, капитан, най-опитния, беше като Стенмарк там. Тък, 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 наляво, надясно, прода. Потресаващо. Значи, ти
аз не мога да си подреда мисълта от, от наистина безумната игра, която предлагаш втори матч поред. Какъв има проблема? Според мен някъде нещо се е скъсало между треньори и играчи. Нещо се получава... Ето кога което... почвата да се скъса? Той човек работил... То не е почнало. Приеме, че матч с Лудогорец го изиграха малко и... Биха в контролите, играха сега. Силно. Абе... Играха не, силно. Не, за мен тия контроли... Значи, не бе, значи... ако ще се къса нещо, там си биеха. По повод на контролите, най-напред... В Разград някой... играха силно, бе, първото поребе. Някои фенове обърнаха внимание. Ами тогава Разград бяха малко, те и в началото... Абе, той, те Разград, това баш признахме, че и Разград на Холум го изиграха. Те изиграха за 0 на 0. Нямаше... Къде да се скъса нещо, кога да се скъса? Атмосфера на трибуните, нямаше публика на ЦСКА тогава. Беше малко по-различно, по-такъв като приятелски мач малко. Някои фенове обърнаха внимание, ти каза контролите. ЦСКА странно проведе подготовка в Банско. Мнозина казват, абе, то какво значение има къде е подготовката? Ами, за мен има някакво значение. Най-малкото отбори срещу които играеш, макар че ЦСКА игра срещу чужди тимове. Така че от тази гледна точка не мога да приема, че подготовката може да бъде критерий за това, че там нещата са вървели. Остави ги ти мачовете в подготовката. Мачът с Лудогорец за мен използва се по така плажното влизане от страна Лудогорец и оттам насетне този срив. Матч с Хебър не го броя, защото все пак там говорим за различни възможности и потенциал. Нещо се е счупило за мен. Нещо се е счупило, няма как, не знам, не съм съвлекалнята, не мога да преценя, но твърдят ми хора, близки от клуба, че на тренировките настроението е прекрасно, много ведро, много весело. Ние го виждаме чат-пат от разни клипчета. Новия футболист Коелипо, последния, който дойде, едни веселби, така, посрещат го в едни тунелчета. Изобщо цари настроение. И същите тези хора ми казват, че изведнъж, като дойде матча, в съблекалнята е някакво мъртвило. Едни гипсови физиономии, една стегнатост. Не мога да разбера какво се случва. Те почват да тежат и още резултати. Почват да тежат. Те тежат тези... на всеки ново пристигнал. Ти казвам, представи тези... си този последния футболист, който дебютира веднага. Коелипо. Годуин Коелипо, който идва след матч с Спартак Варна. Заварва все пак едно. Абе, мани, тук паднахме лошо. Тук от един новак. Това нова. Пита какво става. Момчета как е. Тежи му едно такова, са излиза, вкара още една загуба. За щастие на футболистите нямаше публика, защото публиката щеше да ги подкара яко. Влизаше. Еми, дали влиза или не, по крилото. Едва ли като на други отбори ще пляска за това, че си загуби основа. Влизаше по крилото. Такава си е публиката на ЦСКА, по-взискателна. Заради това сега се играе на празни трибуни, но това тема вече подкарахме в миналото първенство. И за мен основно много закъсня, ние много говорихме на темата, много закъсня селекцията, много закъсня, това води до след себе си до един все още несработен отбор. Те сякаш не се познават, сякаш не са, те не са играли и заедно. Същите веники, ти сам го казва, те са 8-9 души. Ама появяват се нови и... сега, да, така е. То от Косово ти тук чете две предавания ред, че бил колко пъти шампион, Косово. И той е такъв, и това му е визитката. Те го разминават като... Те го бяха избране за 23-та година за най-добър играч в Косово. Те го разминават като Коносово във Варна, като се втрещи колко пъти там зад гърба му излизаха хора срещу вратара. Диогеров падаше там. Наистина тогава, и аз така си мисля, като тебе, признавам си. На тази визит... Защото да си станал най-добър играч на дадена страна, даже аз не бих казал па макар и на Косово, защото за Косово мисля, че в момента имат по-така развит футбол в България. Както казваше един треньор български на времето на един футболист с трансфера, бе, ти да нямаш брат-близнак, да не сме гледали него, късме те взимали за трансфер.
В смисъл, наистина е покъртително, бавен и тромав. Те същи играч, норовежите си там, Християн Петров. Нещо с тези норовежи става. Там нещо се е получава, което основно, може би процес, който ръководителите са изпуснали. Аз намекнах, феновете знаят, постоянно се разпространява, дори в медиите излезе за проблеми с Тобиас Хайнц, които не съответстват на един професионален футболист, неща, които не трябва да са така, не са редни. Да, всеки има право в свободното си време да прави каквото си иска, но не е редно тия неща, които се чуват за Хайнц, нали, да се случват. И това, като се съчетае с играта му, ами той беше на 5 паса, 4 му бяха грешни. Иван Торицов, който миналото първенство почти мина така мимохолом, почти не играеше. През цялото време си говориш, че си търси отбор в чужбина, накрая си намери. Ти преподписваш нов договор с него и той играе по 45 минути и го вадиш, защото първа смяна на почивката, защото е безобразен. От новите играчи нищо не може да кажа, примерно някои от тях не се използват. Първият трансфер, който още пролета, сигурен Иван Тасев, това, това, той не е изиграл, той 10 минути го пуснаха с хемър и това е, не го ползва. Йоан Борносузо, супер, младата надежда, още няма минута записана. Има проблем с някои футболисти, които продължават да тренират. Айде, някои са пуснати, а си търсят отбор, продължават да тренират, не могат да ги освободят. Ти тренираш с някой, визираме най-вече Амос Юга, Шакич. Не могат да се разберат вече поредна седмица да разтрогнат с отбора. Играят в дублиращи отбор, дублиращи отбор на последно място. От 5 мача 4 загуби. Там ли? Там е. 4 загуби вчера. Еми, падат от Пири 0 на 1. Големи хитрици се набутаха в Б-група. Играят тези, които не ги искат треньора, плюс някои от новите. Тасев, Борносузов, младоци. Ето, първият кръг, първият мач с Лудогорец, отнемай къде тръгна с младоци. Са лека по лека един не остана. Идват, още ще идват. Ясно, че трябва да идват. И натрупват се много такива детайли, които за мен има и нещо друго. Трябва, може би има някаква комуникация между изпълнителните директори Орман Джиев и Филипов и господин Илиев, който го сложиха начело на отбора чрез фондацията. Но мисля, че трябва този човек да излезе на светло. Няма начин. Той е сложен и беше обявен на една пресконференция, че реално той е най-отгоре на върха на пирамидата на ЦСКА. Не може да не се знае, особено в такъв момент, кой за какво и така нататък. Всеки подмята тази пуста отговорност. Тук от два дни от клуба ни зов, ни стон. Аз това казах, абе поне от кумова срама едно лицемерно такова, пуснете кратичко, нали? Колко му е сега? Ще скълпиш там 2-3 такива сълзливи реда. Извинявайте, нали? Извиняваме се на нашите фенове, нали? Ще направим всичко възможно, работиме в клуба. Абе, поне нещо е такова. Сега, от ССК могат да кажат, глупости, сега тук ще правим сълзи, турски сериали. Не бе, нещо. И отнемай къде медиите, при липсата на каквато е на информация, излизат сега информация. За мен са 100% всичко импровизация. На Стипич му е даден шанс до паузата. Друг казва до мача с Кърджали. Абе, заслужава да, човека такова. Сега. Оставете го още. Сега ще го оставим. Добре, не махате го. Аз... В тази, само да си довърши мисълта. Дай, ще питам нещо. Остана с усещането, че в тази прословута пауза, която предстои след два кръга за националните отбори, и в ЦСКА се вторачили в нея. Все едно по време на тази пауза ще ходят на горе при дановистите там на 7-те Рилски езера, ще дойдат от чужбина някакви магове, такива висшия събор на маговете, и маговете по някакъв начин ще променят нещо по време на тази пауза. Какво толкова ще стане на тази пауза? Ще идат 5 дни в Банско или на Тетевен, ще потренират малко, ще изиграят една контрола с Рилецо или с Банско, и какво ще промени? Нали да се сработили, да се използвала пауза? Питам... И нали имаха сега пауза? Нали две седмици не играха в Бистрица? И две седмици, и те да си беха отишли на тулайер. За какво чакат у нас? И така, чакайте сега до паузата. Ма до паузата имаш мач в Кърджали и имаш мач с Ботев на празни трибуни, където ще дойдат 200 фена на Ботев. Това е верно. И ще ти надвикат целият стадион. Добре, обаче... И после идва мач Левски.
който технически... кога ще играе, никой не знае. Не, никой не знае кога ще играе. Това е друга тема. Чисто технически, махат Стипич, само че погледнах 19 август. Да. Няма, очевидно няма да го махнат. Сега ще мине матча с Арда, ще стане 20 и някой. Трансферният прозорец затваря след още някой друг ден. Ако изобщо имат договорени футболисти, с които преговарят, те са харесани от Стипич. Надявам се да имат. Надявам се okay. да са харесани от него, да. И новият треньор няма да има никакво време, освен да взима изпаднали по никое време така свободни е. Агенти, останали без отбори. Или да се довери на харесаните от Стипич. Ти абсолютно минираш идването на нов треньор, който до така нова е. Година ще се оправдава така с това. Мога ги изгони по едната падни се плащ на устойки и завърташ, и завърташ и, ужасния гаден е, кръг, да, в който всичко, айде да чакаме още една година. Така, това ново управление, ново ръководство дойде, уж намерението да спреме тази порочна практика да гоним на треньори. Като го махнеш на 30 август, трансферния прозорец затваря. Но ако прецениш, че нещо наистина е сбъркано, и в световен мащаб има такива случаи. Правя грешки. Само ще припомня, че Томислав Стипич от единствения друг така равностоен, що годен на ЦСКА отбор като име, нали, като силен отбор Grasshoppers, е бил уволнен след един месец. Тук направи вече два. Значи той тук е... Значи напредва, че има градация. Да. Така че не е сензация. Не значи... По-добре не, да... Не е, но ти знаеш грешката... 100 примера по света такива, защото, не е само... Защото опасявам се, че... Значи, можеха да загубят тия мачове, но вече става... Като говорим за психологическото натоварване в част от играчите, припомням и края на миналия сезон. ЦСКА от 10 мача, от 10 мача има една победа над Хебър. Абе, от 10 мача. Грубо казано... Преди това веха там едни две с Левски, ама то... Ето това биеш Левски, не е... Махайки мачовете с Левски на националния стадион, те не може да вземат ръка, откакто напуснаха армията. Еми... Всеки мач на национална каква драма. Едва ли това е причината? Биха берое, молите се. Не е причина, едва бе. Просто го казвам... Едва ли терена и стадион е причината? Не, просто да, го казвам, че... си в твоя дом. Много дълъг период стана това. От кога играят? От зимата, от февруари, март. Нормално е някои играчи да са наистина обременени, които още ги използват. Марселино, норвежците, Босато. Босато, аз бутонките казах на майтап, те че го направят национал на Бразилия. То още два-три такива матчи, не знам сега кой е селекционер, ама го взимат в место. Алисон взимат Босато. Той прави чудеса от храбро соня ден. Той си Едерсон повече. Еби и Едерсон ще го задмине. Той прави чудеса. Ти боря, ако си гледал матч, той спаси 5 тегати голът. Аз го следих с един приятел, голям славист, който го беше страх да гледа. И особено като поведе Славия, вика, няма да гледам повече друг нищо. Друг е въпросът, че сега как да го изкараш Босато от състава? Абсурд, нали? Е, сега не можеш. Така. Обаче си взел националния вратар Дюлгеров на добър договор, така знам, който изкара трите матча от Босато беше такой, сега ще седи резерва. Значи, защо си събрал двама добри вратари? Да, ако си Лудогорец, които имат такива случаи отдавна. Е, ти сега по тази лойка... Ще град до януари с сумата и мачове. Ти сега по тази лойка извади един, па слаб вратар ли да вземеш? Не е слаб. Може да влезе. Ми не е слаб, но вземи някакъв по-млад, по-такъв. Но ти взимаш двама добри вратари. Дюлгеров си го е мислил това. Той със сигурност, като идва в ЦСКА, си е казал, че ще спори с Босато. Босато си име в ЦСКА. Е, добре, бе, ако до нова година не хвана ръка, какво става? Аз може и Дюлгеров да са му казали, бе, той Босато сигурно ще иска да го продаваме. Той ще не го е мислил, бе. Ако Кеси е резерва, ще спре да го вика Илян Илиев национален отбор, ще спре да и ти какво? Като Кеси да си остава при Илян Илиев, не го е карал някой да тръгва. Не, това футболист има пълното право да си прецени. Аз просто се чуда на ситуацията, която са създали в ЦСКА. Е избор на футболиста. Тук не е виновен ЦСКА. Така, понеже има не, защото вратари. Не взеха на време двама силни нападатели. Трима силни нападатели. Това е друга. Първият трансфер беше Дюлгеров. Е, това е проблема. Това имам предвид. Така, да. Понапред на вече времето... Понапред на времето, признавам, че ми е лесно да кажа... Нямам отговор на въпросите, но то път наистина е така. Имам някакви предположения, неща така от процеси от попреди, нали, ясно, че не се е случило нещо тази седмица, за да изглежда така катастрофално отбора, но не знам. И сега пак се отлага, айде да видим, сега е Кърджер. Ими айде да видим, да видим. Нека да... Те рано или късно трябва, нали, те ясно ще бият, че почнат да...
Разбира се, бе, не се притеснявам. Макар че... Бе, аз не се притеснявам. Не, защото аз съм бил на това дередже и го знам много добре. Ние преди Мари Стоилов да дойде, ние за 6 мача имахме 4 загуби преди 2 години. 6 мача, 4 загуби. 21-а година. Малко повече. И не трябва... ние може тук да даваме всякакви анализи и предположения, но мисля, че трябва по-често и по-конкретно Филип Филипов и Стоян Орманджиев да говорят. Оня ден след мача Фичо излезал там пред 5 дечица и бащите им. Ето, нали, обяснява нещо. Сега, само искам да кажа нещо, което може би ще заболи червената общност. Понеже гледаме кадри с децата. Чудесно е. Даваха ги младите. Усетиха се на втория домакински матч. Но на стадиона имаше 200 деца. Ако 2-милионна София едва 200 деца са младите армейци и фенове на ЦСКА при цяло лъвче дадено на разположение сектора между А и Г, това показва, това е изцяло мой извод, ева на тия деца нищо не казвам, през целия матч викаха, пяха, къде е малко батковците им подсказваха. Само защото не обичам да се заяждам, няма да кажа какво са пяли. Бе, имаше сега, имаше там едни такива малко пораснали дечица до тях, да, се вмъкнаха. По-дебели гласове. По-дебели мотивира, така им даваха тон за някакъв песен. Това е въпросно за мене. Това, че само 200 деца дойдоха, показва, че този ЦСКА в момента не може да запали искрата. Не може да запали искрата. Ако отборът ти върви, ако се чувства цялостно настроение, ако наистина усещаш, че в този отбор има нещо, стигаме до въпроса кой да дойдат да гледат тези деца. Кого да дойдат да гледат. Те наистина няма фигури, няма личности, които да дойдат да гледат. Иначе е вълна децата, извън това, че е малко Боре, както и ти каза. Казаха ми го, аз не съм го чул. Да, факт е, ето аз го потвърждавам, нали? Имаше 2-3 песнички, които не отговаряха на възрастовото ограничение. Да, ама... 14 години. Да, ама Марти Джи като пял... Марти Джи не му отива, че е на години човек. Напротив, не им отива на тия деца, ги възпитавали тия деца да го пеят. То си е за тях, така е факт. Да. Сега, изкушавам се да... Поне казах преди малко Мари Стоило, да не забравяме, трябва да отчетем. Гео Степе направи равен 2 на 2 с Фенербахче. Да. Аз не можах, за съжаление, да гледам. При 2 на 0 на полувремето, те и накрая е можело да стане и 3 на 2. Беге Мауриньо с истинския Мауриньо, обаче... Факт. Изкушавам се да... Той Мауриньо... Кажи, какво се изкушава? Не, да пуснем, че 0-2, пише до 0-3 сме. Само искам да пуснем снимките от колежа. След целия шум, и милионите налети в този стадион, така и не го знае вече наистина завършили до край, но този кадър е без коментар. Тук няма какво да кажем. След 2-3 семистина да играе национална отбор на България, тук Лига на нации. То няма и къде друга да играе, между другото. Мов Разград си играе, за друга да не се сеща. Какво се е случило и с терея на колежа, още по-голема етап е, че този мач се играе... Те на колежа ли ще играят Лига на нации? По-голяма етап е, че този мач се играе в Пловдив, защото в Пазарджик терена е зле и мачът е Хебър Ботев, но се играе на колежа. Значи, ако, както Ники обича да казва, ако чужденец е дошъл и гледа този матч, ще каже, защо е такъв те, ние ще кажем, а той е добър, лош е един друг, дето го премеш. Ти не знаеш какъв. Ти не знаеш ония, че го преместиха на тоя. Е, не може така. Няма как. Ники е гледал, аз съм Боте Враца, на какво са играли. Футболния съюз много строг с лицензионната комисия нареди на Боте Враца, Пазарджик, какво беше? Коматево да си оправя стадиони, терените. Аз гледах и Коматево ония ден, там продължава да си е пълна трагедия. Тук трябва да играем след 15 дни. Това е терена на стадион, на който държавата наля милиони. Не само за стадиона, а и за терена. Какво се е случило? Някаква болест по тревата. Здравейте! Тематична е тази песен на Pink Floyd. Леко ще намаля звука все пак, след като успяхме да чуем началото. Удобно изтръпнал. Горе-долу това е положението и в ЦСКА. След грандиозния провал, който претърпяха червените срещу отбора на Славия, голяма част от привържениците на ЦСКА, горе-долу тази песен им кънти в ушите и в съзнанията в последните няколко денонощия.
защото такова е състоянието на футболисти, треньорски щаб, директорски щаб, собственици, всички в ЦСКА. Така изглежда поне след това представяне и срещу Славия. Грандиозен провал, който е удвоен, може даже и утроен да е след това, което се случи срещу Спартак Варна. Защо? Защото ако някой може да сметне това, което стана срещу Спартак, като някаква случайност, като някакво подценяване на ситуацията, сега това, тази загуба, категорична, независимо от резултата 0 на 1, загубата беше категорична, направо беше смачкан отбора на ЦСКА, това говори за една тенденция, за нещо, което червените много сериозно би трябвало да адресират. Те бяха тотално натиграни, смачкани от отбора на Славия и лошото е, че не демонстрираха абсолютно никакъв хъс, никаква амбиция, никакъв характер, никаква идея. Какво биха могли да направят, за да предотвратят това, да обърнат тази ситуация? И тук е основната отговорност носи треньора Томислав Стипич, носят и неговите футболисти. Защото все пак те не са някакви безгласни букви, не са някакви фигури на шахматната дъска, които само треньора ги ръководи. Те трябва да покажат, че са личности. Личности, които заслужено са попаднали в отбора на ЦСКА. Които имат чест, които имат характер, личности, които имат воля и носят отговорност. Защото отговорността много скоро ще я поеме някой. Най-вероятно това ще е треньорския щаб, освен ако не се случи някакъв обрат на събитията в следващите два матча срещу отбора на Арда и срещу отбора на Ботев Пловдив. Но защо ЦСКА излезеше по този наивен начин? Защо ЦСКА не знаеше какво да прави без топката в краката си? Не че много знаеше какво да прави с топката. Защо беше отново толкова предвидим и толкова беззъб? Това са отговори, които треньора и неговия щаб трябва да ги даде. Не се вижда това, че тези отговори в момента. И ако трябва да погледнем малко по-нагоре по иерархията, хората, които са назначили Томислав Стипич, директорите, които излизат на преден план, които даваха няколко пресконференции, те също носят своята отговорност и както е тръгнало, най-вероятно ще я понесат заедно с старши треньора. Ако той си тръгне, много е вероятно и част от тях също да си тръгнат, но въпросът е оттам нататък какво ще се случва с ръководните функции в отбора на ЦСКА. Кой ще го вземе това решение, дали те самите ще подадат своите оставки или някой ще им ги поиска. Ще се види обаче ситуацията в ЦСКА е много, много тежка в момента. Истината е, че само единствено заедно биха могли да излязат от нея или заедно, то пак е излизане от ситуацията, само че през задния вход, през задния изход, ако се стигне до тези оставки. Просто е недопустимо в какъвто и състав да е ЦСКА да изглежда срещу Славия, все едно изглежда срещу, все едно е излязло срещу отбора на Реал Мадрид. Всяка една атака на Славия да носи голова опасност. Направо си мисля, че ако имаше публика на този матч, изключение на тези дечица, които се бяха събрали, можеше да се повтори ситуацията, която беше в баража за влизане в европейските клубни турнири. Не виждам какво щеше да спре бесните привърженици да се случи нещо подобно. Дори сред привържениците на ЦСКА има и такива, които са убедени в теориите на конспирацията. По начина, по който изглеждаха играчите на ЦСКА в този матч, теорията на конспирацията е нещо, което много трудно би могло да бъде оборено, че някой едва ли не нарочно е играл по този начин. Така изглеждаха. Но ясно е, че не е било нарочно. Толкова си могат, така ли са били инструктирани. Трудно да се предвиди, но трудно е да се вярва, че отбора ще излезе от тази ситуация срещу Арда. Освен ако няма някакъв тотално различен подход. Дали тактически, дали психологически, дали ясно е, че поне към днешна дата и днешен час, ясно е, че Томислав Стипич ще води отбора срещу Арда. Но толкова рязко да изгубиш какъвто и да е кредит на доверие, който си имал,
много, много трудно се излиза от тази ситуация. Единствено с серия от последователни победи, които към днешен етап не се вижда как отбора на ЦСКА ще постигне. Иначе след мача Томислав Стипич излежеше повече от категоричен, че от тук нататък неговия отбор някак си се ще заиграе, че той ще класира отбора за Европа, че ще бъде тук и следващия сезон. Това като воля, като изказвания, като амбиции не звучи зле. Въпросът е има ли той необходимите лостове, с които да накара този отбор да заиграе. Да се намерят лидери в този отбор, да се намерят положителните примери, дали сред българите, дали сред чуженците, дали сред младите, дали сред старите, дали сред някой нов футболист. А все пак някакви нови футболисти би трябвало да дойдат до края на август месец, защото такива бяха обещанията на няколко пъти на директорите, които се занимават с тази работа. Поглеждайки напред, в крайна сметка нещата изглеждат ясни. При следващата издънка Томислав Стипич ще изхвърчи, колкото и не им се иска на ръководителите на ЦСКА да повтарят една и съща и една и съща политика с смяната на треньорите. В ЦСКА просто има някои критерии, които трябва да бъдат зададени като минимум и когато нещата не се получават, си има съвсем, съвсем нарисувани стъпки, по които да се върви. Всичко това при положение, че все пак е загубено доверието на футболистите от треньор и от щаба, който е над него. Дали е така положението, ние все още няма как да знаем, но показното на терена говори на външните наблюдатели нещо такова. Единствено времето ще покаже дали наистина е така. Но, ако старши треньора си тръгне, повтаряме, не е изключено и някой от директорите да си тръгне с него, дали сам подавайки оставка или някой да му поиска оставката под някой. Разбирайте, Данаил Илиев или хората, които са над него в йерархията на ЦСКА. Ако трябва да се върнем назад в нещата, които бяха изговорени, да, и Мишо Александров, и Стоян Орманджиев, и Филип Филипов обявиха още в началото, че за да изградят един стойностен отбор на ЦСКА ще са им нужни три трансферни прозореца. Никой не е спорил с това и всички бяха наясно в червената общност, че наистина ще е нужно време. Но все пак и с подобен състав, който има ЦСКА, резултатите, които се постигат, са меко казано незадоволителни. Те са си направо потресаващи. Така че абсолютно недопустимо е това да се случва. Ако си тръгне треньора, какви са възможните опции? Все пак за някой наставник, който да укрепи положението. Ами, всичко на всичко реалистично, има един, който е свободен и който би бил прият от голяма част от привържениците на ЦСКА. Имена няма да споменавам, но горе-долу се сещат привържениците на ЦСКА. Има двама, които са с работа и би трябвало, ако се привличат, да им се плащат някакви неустойки. Но всичко това са някакви хипотези и малко игра през ръка, но е напълно нормално вече хората да се замислят за евентуални заместници на старши треньора, колкото и симпатичен да изглеждаше той в началото и все още да изглежда симпатичен, само че резултатите, които постига, винаги са водещите в това отношение. Иначе, виждали сме много пъти клубове, които са в преход, по отношение на клубна политика, по отношение на изпълнители в директорските етажи или изпълнители долу на терена, и виждали сме как този преход често е съпътстван с множество сътресения. Говоря за клубове от Западна Европа. И след като този преход премине, нещата се оправят. Но има ли тази увереност у хората, които изпълняват в момента функциите на ЦСКА, че тази работа, която вършат, начина по който я вършат всичките, треньор, директори, футболисти, ще доведе до нужния резултат без някакви корекции. Или пък ако са необходими да има корекции, но с тези изпълнители. Ако има тази увереност, крайно време е някой да го покаже това нещо. Ако не, знаете какво е положението. Така че в ЦСКА ситуацията не изглежда никак, ама никак добре и единствено и само единствено с победи биха могли да се обърнат тези настроения, които в момента царят. И отново ще си повторя, колкото и абсурдно да звучи, един
мъничък късмет си беше за футболистите на ЦСКА, че този матч срещу Славия в този момент дойде без да има право отбора на червените да посреща фенове. Защото направо не ми се мисли тези фенове по какъв начин щяха да реагират, ако бяха на трибуните. Така че тежки времена предстоят в близките няколко денонощия за отбора на ЦСКА, но отговорността би могла да бъде поета по няколко начина и най-вероятно някой ще я поеме. Но ми се струва, че за да тръгнат нещата по някакъв нормален начин, първите, които трябва да поемат отговорност, трябва да са футболистите. Отново повтаряме, не са някакви бездушни фигури. След това старши треньора, след това и нагоре по йерархията, никой няма да бъде спестен. Но остава и въпроса, ако тези, които в момента вземат решенията си, тръгнат, кой идва? Има ли кой да вземе адекватните решения от тук нататък? Въпросът остава отворен и как ще се развие, абсолютно никой не знае в момента. Гледайте допълнително видеосъдържание от предстадиона онлайн само на сайта maxsport.live.